Real Wobbler, the natural way of fishing. Полека, по-полека, спокойно. Сега само я дръж, аз ще дойда с кипчето да изкарам. Изкарай от само тръстиките. А, така. Аз сега само я дръж, идвам. Добре, а? Бро, хубаво е, да? Скърна чеко! Скърна чеко, чека, аз рекам, че се закача в тия драки, па. Но се стифа там стука, чеки. Здесь.